И здравейте, Рубушев народ, и днес ще играем на Happy Wheels. И да видим дали има нива за мен. Road it. Неп, няма нива за мен. Окей, значи ще играем. Какво правиш? Заради... Не. Окей, заради. Значи ще играем по рейтинг. Я да им гледа дачето от Бърг. Той в момента ми гледа старите клипове. Да. И е неграмотник. Не гледа колко неграмотно съм писал. Той гледа колко неграмотно съм писал. Чек, да. Аз тогава си бях направил клавиатурата да ми е на български и на английски едновременно. Като пише на български, да ми излезе на английски. И нали първия път го прочетох Дракон и ебачите от Бърг. Да, ебачите. Втория път го прочетох Дракон и ездачите от Бърг, а третия път осъзнах, че е написал ездачите. Защото е неграмотник. Абе, грамотник съм бе. Грамотник друг път. Може да напише едно ездачите. Е, чуй, какво направя, че 10 минути пише едно заглавие? Аз не прочетах. Имаш на представа, че аз правя 1000 неща, не едно заглавие. В момента аз плюс, че обработвам клиповете, само че и ми се бъгва, това ми се върна в ръката. Плюс, че трябва да снимам следващия клип. Добре, чакай, тихо, че ти гледам клипове. За кои ми гледаш клипове, като не ставам за нищо? Ти в някакъв клип за кой разказваш за някаква вила, бе? А и там казвах, че ще ходя на една вила и че няма мога да снимам. А ти снимал ли си на лар... А, на... Да, такова? Снимал ли си на Гарил? Снимал съм, но не знам дали съм качвал изобщо. Хлик, херът, пле... О, ще е добре да почнеш да качваш. Но ти това е лудо. Ма това не е Happy Wheels. Така? Чакай. Падайте, куче си, ме! Паднаха всички. А сега с кой игра ли трябва? Okay. Domino Really. What up? Кра. What? Тей, клик хир. А, тей се трябва гледам. Дуп. Аре, да снимаме на нещо. В момента аз снимам и съм... В момента аз снимам на Happy Wheels и провери дали има игри за... Провери дали има нива за мен. Има роботи, защото аз нали съм роботи, ама... Както okay. Виждаш, ще излезна. Слишим. Когато слушаш. Чули? Да. Glass Break Orange. Обичам Orange. Това е един много готин ютубър. Протокал. Протокал, ли те ли се казва? Ми, оранж на английски е протокал и оранжево. Само, че има един ютубър, къде пише оранж, просто ще го намериш им протокал с лице и очи. Без общо с лице. Добре. Не ми гледай моите клипове. Защото много благодаря моите рубашите, които ме следят. И ако си така, там приятели, да, има повече хора, така. Учих съм, да мога ще затворите да довърши клипа на спокойствие. И върнах се, защото той да само ми обсъжда стари клипове. Това 24 бутилки, ям. Нищо не. 24 бутилки, какво са? Аз ги пия за 2 минути. Е, бах! Не, това не са 117 бутилки. Аз ви кам. Ето сега ще ги прибира гордо. Седем.
Чето му. Връх се. Това, ако трябва на екото си усмета. 7 по 16. Ха! Това са 112 бутилки, а не 117. Другия път да мислят. Сега. Е, това сега пълно разбиване. Ало. Да, бла бла. Ще ви изпия бутилки. Окей, малко остана. Нещо, сега ще нападна с най-твърдата част от цялото това тяло, плюс колело. Главата ми! Окей, това вече ти го мина, а така. Жив съм, жив съм! Жив съм! The challenge. What? Отивам на... Европа! Окей, сега. Аз първо викам да се отстраним от тези. Фак! Окей. Тя вече се отървах лесо. Оу, е! Минус на ръка, ама го минах. Стоп, нека глич. Да, бе. Това ще взема да го пусна пак. Секси. Вау! Некит потато. Сериозно, картофи. На, картоф. Балтро Уърлдс. Влезни в диета. Искам да видя, ако си влезна, ако влезна топката в дети, после ако я извада, какво ще стане? Чудно. Де баус. Лоло! Next level. Ап! Няма да се пусна. Искам да дедна. Окей, не мога. Сега на този левел всички викат, че трябва да се фити, ама не. Трябва да се отпуснете като картоф. А не като глава, кордион. Както му се. Пак този Алекс ми звъни. Чакай. Ой, пф. Не. Фак. Окей, той не мога. Don't move, Matrix. Окей, няма бърг. Ай! Казаха ми don't move и аз не мърдам. Move! Спецота. Окей. Това има се едно такова. Не, защо го уби? Сега ще те премажа. Чакай, ти не умря. Искам да умреш. И ти умри. Ох, смачка, как му харченцата. Той! Чупи колата, чупи колата. О, негър остана жив. Окей, аре. Не съм расист, нека остане жив. Сега тук какво, а? Не гати якото. Айде, няма бира за вас. Щупис, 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 щупис. Отчинено, щупис.
Оха, чакай. Давай, късай, късай всичко, късай всичко. Късай всичко, късай. Окей, нещо от ме падна. Дай, това е главата ми. Оп! Не! Не. Трябва да се завърта. Фак, не може. О, да! Какво си ти? Ау, ау. Don't move. Ружа. Какво ти? Убили го? А, не чакай, ти си му била помагала. Значи умръшаш пак. Хълк на мачка, виж шо. Точно и Лари останаха почти живи. Точно царя. Лари само, че умря. Оп. Минах. Давай, без аркия за вас. На това последен само главата му падна. Чакай само да не умра тук пак. Последен път. Не умрях тук, да е близко. Ето тук сега. Да не умра пак от последния път. Давай. Давай. Отка, скъси веригата. Давай, адка. Адка, ето, окей. Сега тук. Ко? А. Окей. Окей, движим се. Движим се. Чупим кофе за бокук. Финал. А! Окей. Сокер сейф. Пет. Оу, пишу. Дай се спитам да я фана и да отбусна. Ай ми аз мога да правя трик. Аааа, ръката ми! Та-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 а
Harpoon Run. Не, не, не. Ghost. I would. Harpoon. Да я пак окей. А, дождь и вари, дай, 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 дай. Вари ждах. Fuck this shit. Сейчас вот така ли съм, блин, до края? Окей, гач. Глиш левел пароди. Не, честно, чакай, това го бях видял. Нека глич 100%. Искам да те видя чисто гола. Ау. Окей, това не ми ще е родисна. Naked girl. Дам така ще фала. Ха-ха, сега ще му целиш ма.
Dai. Ok, touch. Aha. Sugar kick challenge. Go! Так, но я зум 11%. Curse them. Сейф. Сундук. Thank you, good. Фак, что? Q or safe? Сейчас я думаю, что где-то шли на нечто. Написано, что в Google Book не может быть. Ой, Лиза, я так понимаю. Не демото. Куда? Сейф. Ну, изначе не говорим, мы просто садились в играть. И да. Иначе, мисли, что это будет в този клип. Абонируйтесь за мен. Правите невозможно за хипиус. Ще играешь с ним клип. И до скорого.